Здравейте, пичове и дами! Днес ще снимам на Minecraft Pocket Edition и с вас е The ProBG Killer. Извинете, миналият път просто нещо, някакви лагове имах и разбрах заради какво са. Затова изключвам тази глупост. И имах един вирус. Извинете, да знаете, нищо не съм читвал, нищо не съм правил. Дано ми се е запазил само раза, когато не ми се запазва. Изглежда, че ми се... Фък. Това е направо най-голямата тъпня, която съм чувал. Тъпня казах, моя фока. Тъпняка. Тъпня ти казвам, бил. О, боже. Сега. Много тъпо. Много е тъпо, дами и господа. Къщата ми беше тук. Къщата ми беше тук, а сега няма нищо. Да не се отчаиваме. Ще направя нещо, всички много обичат. Ще намеря една свиня. Здрасти, искаш ли да те погаля? Знам, че искаш, умри. Щека. Обичам. Съжалявам, имах една много красива къща, която си бях построила, но простете ми много. Не искам, но ще трябва да направя ето така. Ще трябва да се закопая в пещера. Ако всички ви казвате, ти тъп ли си, закопай се в пещера, не си строй къща, в следващата серия ще правя обзор, нали, обучение как да ползваме бъговете на Minecraft и гадните неща срещу Minecraft. Разбирате ли? Така, готово. И така. Ще ми трябва спешно печка. Спешно. Просто спешно. Така. Найс. Знаете ли какво ще правим? Сигурно не знаете. Другото това и осветява, така че... Сега ще излезнат зомбитата, така че... Днес ще ни е денят за минорства. Пак лаги. Знам, много мразата лаги, така. Така, ден за минорства. Хоп. Готово. Знаете ли, ще викам приятели да... разбирате. Ако казвате, не разбираме, за какво ще викаш приятели? Сега ще ви обясня за какво ще викам приятели. Ще викам приятели, за да оцеляваме заедно и ще оцеляваме специално на Skyblocks. Аз много обичам режимът Skyblocks или... Не знам, просто някак си ми харесва.
Има много неща, трябва да се копае, трябва да се биеш с зомбита. Много ми харесва, така че ще играя на един Skybox. Ще го превъртя, мисля, за 2-3 части. А сега просто искам... Обичате Minecraft P? Не знам, аз обичам Minecraft P, обичам и Minecraft на компютъра. Minecraft P. Така. О, боже, как лаги. Знаете ли какво ще направим, за да не лаги? Готово. Да, това ако не сте го знаели. Ами, ако не сте го знаели, вече го знаете. Нали знаете как се друпват нещата при вас? Например, ако реша да направя ето така. Ми се друпва и ми се връща. Знаете ли един бъг, който следващата част ще говорим за него? Ми да, точно така, в следващата част. Не, всъщност ще си оставя. Това маше ми стига. В следващата част ще говоря за един такъв бъг. Но разберете, аз няма да снимам само на Minecraft. Изобщо няма да снимам само на Minecraft. Аз ще снимам и на PlayStation. Така че следете канала ми. Може да излезне някое друго видео. След към, не знам, 2 седмици вече ще заснема видео за PlayStation. Ще правя игри на... Някакси ми се привижда някакъв Ендермен. Нещо ми се привижда. Не знам. Тия паяци, знаете ли? Ако мразите паяците, пишете в коментарите, лайквайте си и се абонирайте, ако още не сте го направили. О, не. Не исках да го правя, но се налага. Remember. Добре, да продължим. Гледайте. И сега започваме да не се натъкнем на някоя пещера или на някой паяк. Сега пишете в коментарите кое ви е най-гадното същество от Майнкрафт. Мен лично ми е, да кажем, какво ми е? Ела при татко, скъп айран. Обичам да. Обичам айрана. Ого, забогатях. Леле. Добре сме. Не се подвеждайте, ако не сте намерили айран на тавана. Мраза, когато няма айран на тавана. Ще копая на това ниво сега. Странно е да намериш айран преди да си намерил легло, но какво да се прави. Айрана не е труден за намиране. Изобщо не е труден за намиране. Тук ще си... Охо, да. Гранит. Ако това беше гранит, страхотно. Тук ще си направя една малка стаечка. Така, събрах вече стаичка.
една малка стаичка, която ще е като на моята. Знаете ли защо правя такива стаички? Първо, ми трябват поне 5 такива стаички за оцеляването, защото ще видите какво ще правя. Ще си правя спаунери на зомби. Ако не знаете как се правят, вижте в интернет, ако сте много любопитни. Знаете ли за какво копая този гранит? Едва ли. Ще си направя под от гранит. Сега ако знаехте колко обичам гранит. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така. Ох, още гранит. Знаете ли, аз обичам всякакви материали. Изобщо ми харесва, че в Майнкрафт има много материали. О, дърт, извинете. Под от гранит това се казва клас. Тук ще ми е находището за гранит. Така ще направя... Така ще го запечатам находището за гранит. Просто, нали, уж искам стаичка. Така. Бебева. Чаката ми се почти изхабила. И сме готови. Не, така. Нека изхабим кирката. Ох, грешка. О, не. И сме готови. Сега отивам нагоре да видя какво става. Според мен вече е ден. Само не лагвай. Споко, Майнкрафт, споко. Така. Така изпечем този айрон. И така. И сега си оставям всичко тук. И сега си оставям всичко. Трите печки ще ми трябват за с вас беше да ProBG Killer и лайквайте се, абонирайте се, пишете в коментарите и ще го направя за вас. Довиждане и приятен ден, нощ или вечер. Довиждане!